Здравейте, по света и у нас в 8. В село Зайчар затягат мерките заради 35 жители с коронавирус. Огнище на заразата се оказаха работници от шивашкия цех в Айтос. С решение на областния кризисен щаб, заведенията на закрито са затворени, става задължително и носенето на маски на обществени места. Под карантина са 150 души. От днес детската градина в Зайчар отново отвори врати, след като тестовете на контактните на заразения служител там излязоха отрицателни. Това каза в сутрешния блок на БНТ кметът на селото. Очакваме предписание тук на цеха. Отделно предписание на РЗИ ще има. От днеска почваме тестване на служителите, работещите в големия цех в селото. Имаме голям цех с 600 души работници. От днес Националния оперативен щаб възобновява брифингите си. Първият ще е от 10 часа и ще бъде излъчен на живо по БНТ. А последните данни за разпространение на COVID-19 у нас показват, че 286 са новите случаи с коронавирус при направени 4943 PCR теста през последното денонощие. Това е около 5,8 на 100 от общия брой изследвани, сочат данните на единия информационен портал. В болници остават общо 837 пациенти, от тях 44 има в интензивни отделения. През последните 24 часа са починали 12 души, а 145 са излекуваните. В най-старото висше учебно заведение у нас, Софийския университет, ще бъде открита официално академичната учебна година. Церемонията ще е на открито в университетската ботаническа градина. Министърът на образованието Красимир Вълчев също ще присъства на откриването. Въпреки осложнената обстановка заради коронавируса, учебната година в университета ще започне присъствено. В зависимост от това, дали обстановката се влошава или подобрява, факултетите сами ще избират към каква форма на обучение да преминат. А днес ще бъде открита и академичната година в Великотърновския университет. На церемонията ще присъства президентът Румен Радев. И към новините от Испания, където правителството одобри затягане на мерките срещу COVID-19. Ограниченията, които са в сила в някои части на Мадрид, вече ще важат за цялата столица и още 9 града в този район. Съгласно правителственото решение, има забрана да се напуска испанската столица, както и няма да се допускат ненужни външни посещения. Общинските граници може да се преминават, ако това е свързано с отиване на работа, посещение на лекар или водене на деца на училище. Ресторантите ще затварят в 23 часа, а хотелите ще работят с половин капацитет. Затварят се паркове и игрища. Позволени са събирания до 6 души. Властите обясняват мерките с тревожната ситуация в Мадрид. Там са регистрирани над 43% от всички нови случаи в Испания. Лидерите на държавите от Европейския съюз се събират в Брюксел. Акцент в разговорите днес и утре ще бъдат отношенията с Турция и Китай, ситуацията в Беларус и на Горни Карабах и отравянето на Алексей Навални. Срещата на върха трябваше да бъде миналата седмица, но беше отложена заради едноседмична карантина за председателя на Европейския съвет Шарл Мишел след негов контакт с заразен с COVID-19. Европейските лидери ще разгледат и укрепването на единния пазар и ускоряването на цифровата трансформация в Европейския съюз. В Брюксел за срещата на върха ще бъде и българският премиер Бойко Борисов. Акрополът е с нова осветителна система. На официалното откриване присъстваха президентът и премиерът на Гърция. Това е първият от серия проекти, които целят да подобрят инфраструктурата и услугите на популярната туристическа дестинация. Новата система подчертава красотата на Акропола, играйки с яркостта и формите на светлината. Още проверена информация ще откриете в сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Споделяме важното и в страницата на Посвета и у нас във Фейсбук. А повече за затоплянето, което ни очаква в началото на октомври, ще ни каже Павлета Терзийска. Здравей! Здравей! Да, наистина затопляне в идните дни, особено през събота и неделя, както и в началото на следващата седмица. Високи температури, около и над 30 градуса на места и до 35-36, но подробностите следват сега в прогнозата за времето.